BGF1 има чисто нов Discord сервер. Това е приложение, където ще можем да обсъждаме всичко заедно, да ми давате идеи и да правим каквото ви дойде в мозъка, като и помежду си ще може да коментирате епизоди минали на каквото и да ми давате на мен идеи и общо взето могат да стават много интересни неща. Единственото, което трябва да направите е да намерите ето това приложение в Google Play или ако сте от iPhone в App Store, инсталирате го, после правите си профил, в него всичко си оправяте, имейли, номера, каквото ви пита, може и без номера. Вие ще видите сами, връщате се в YouTube, цъкате на това видео, което гледате, отивате в коментарите и долу ще има линк за Discord профила, като вие трябва да го цъкнете и директно ще ви излезе дали да приемете или не, и ако